Защото и сега го казвам както този ден, вие сте един от най-добрите випуски на историята на Тараданската социална гимназия. Запазил съм по една изненада за всеки един от вас, но това ще остане за 27 дни. Тогава наистина ще говоря много, защото сте ми един от любимите випуски. Ще говоря много, ще казвам почти за всеки по нещо, защото ви познавам много добре през тези години и пак казвам, на 27 ще запазя повечето думи. Сега тази вечер обаче е ваша и искам вие да бъдете много весели, много радостни и много щастливи. В същото време искам да поздравя и вашите класни ръководители.
на които много пъти през тези 4-5 години аз съм повишавал тон, карал съм се заради вас. И тази вечер тук е мястото. Вие и ние да си кажем само хубави неща, да забравим лошите, защото тази вечер вие трябва да бъдете щастливи!
Let's go.